гостите. Първите минути на предаването ни днес ще се случи едно от най-важните и най-вълнуващи неща в живота на всеки човек. Вижте кои са главните действащи лица. Той е рус, синеок и е един от най-привлекателните фермери в България. Казвам се Славко Василев, на 29 години съм, от село Олипен и се занимавам с земеделие и животновътство. Аз и моето семейство имаме 6000 декара земя. В тях гледаме пшеница, ечемик, слънчоглед, царевица, соя и люцерна. Имаме синеферма, в която отглеждаме около 300 бройки прасета за угояване и 30 майки. Работата ме направи наистина по-сериозен и по-отговорен. Смел съм, каквото започна да върша, го върша до край. Преди 3 години станах войчо на един прекрасен премри, който имам. Най-голното ми желание е да си имам и аз деца. До сега съм имал много неуспешни връзки, които са ме разочаровали. И се надявам наистина да успея да намеря сериозен човек до себе си. Искам момиче, което да умее да ме разбира, да ме уважава. И след като е с мен, да бъде само с мен. Очаквам наистина да намеря човекът, който съм търсил до сега. Сериозният човек. Истинския. Тя е красива, екзотична и мечтае да намери любовта. Казвам се Екатерина. На 25 години съм. От Украина съм. Дойдох в България да уча. България ми харесва като държава и се надявам един ден тя да ме задържи. Най-много ще ме задържи, ако срещна човека до себе си. И най-много се надявам това да бъде Славко, защото той много ми харесва като момче, като държание. Забелязах, че и той бил наранен. Също е бил в изневяра. И мисля, че един ден той не би постъпил с човека до себе си така, което аз бих желала наистина един ден може до мен да бъде честен и искрен с мен. Много писма, много хубави момичета въобще. Не знам колко пъти още трябва да ги прегледам, за да мога да избера. Трудно. Екатерина Василевна Борукова, 25 от Украина. Уха! Красиво момиче, много. Да. Момичето от Украина направо ми изпълни душата и разбрах, че това е първата фаворитка, която ще избера. Ти вярваш ли в любовта от пръв поглед? Аз като те гледам, май натам отиват нещата. Години не съм те виждала с такъв поглед. В момента, в който е взе, погледът е просто блесна. Казват, че който търси намира, а искрите между Славко и Екатерина пламнаха още по време на първата им среща. А на теб какво ти хареса в мен, че реши да ми пишеш? Ти ме грабна с това, че си много искрен човек. И това, че винаги като се захванеш за нещо, довеждаш всичко до края. Аз съм същия човек. И мисля, че ти наистина имаш нещо общо с мен, където може да... Как ти го кажа? Нали, че може да станат нещата. Предизвикателствата към Катя и останалите момичета във фермата на Славко не бяха никак малко. Ако ме обичате, трябва да покажете как ще ме гледат. Найде. Ти ли? Найде. Ти ли се усмеляваш? Ми да, да го пробвам се. Ето така. Да. Взимаш и гледаш, нали, да е по средата, независимо дали е голямо или малко. Така, права са засилка. Чакай. Аз по-добре да не стоя та. Оли, господи, много страшно. Много удобно към тебе. От какво се притесняваш най-много? Мисля, че нищо не съм карала това, бе. Дари желание и пускай само с едините. Давай, давай, смело. Давай, давай, давай. Тя тръгна. Ай, това е. Я ли колко е лесно? Такова не очаквам, че ще правя. Справяш се отлично, давай. Еми, по принцип би трябвало
Ама още не мога да преценя. Е, разбира се, твърде рано. Надявам се, че пак ще го види това дърво, че не ме е за последно. Поне така се надявам. В смисъл, знам къде е липнешо е да го види, или? Еми да. Лош си, че ме завързвам. Или ще минавам всеки ден тук за водички и ще го виждам. А, еми втория вариант. По-добре ходя за водичка. Втория вариант доста интересно прозвуча. Нали? След цялото време, което Славко и Екатерина имаха възможност да изкарат заедно, младият фермер се убеди, че именно чаровната украинка е жената, пленила сърцето му. Аз окончателно избрах да бъде... Екатерина. Съжалявам. Браво! Съжалявам много. А, добре. Не е хубаво, че се получава така, но... мога да ти кажа... без да ми се сърдиш, че... Слави, трепира ми ръката като и твоята, така че... Ти няма да се върши, София, защото ставаш тук. Успяват ли двамата да съхраняват любовта помежду си и до сега и какви нови приключения им предстоят, ще разберем от Славко и Екатерина сега на кафе. Точно така, ще разберем от Славко и Екатерина, но първо искам да си поканя при нас Диди, която е свидетел на любовта им от самото начало, като водещ на фермер търси жена. Здравей, Мила! Добро утро, мила Гала! Много се вълнувам това, което аз звуча. Ние се едно с нас двете шанси се случва нещо. Ами то си... Тихо. Сега, само да започнем от там. Да. Разкажи ми малко за самото начало, за въобще историята им. Ти казваш, че са родени един за друг. Ами да, абсолютно. Аз мога да го кажа това нещо, защото още първите дни, в които те се срещнат във фермата. Даже още преди те да се срещнат на живо във фермата, Славко я избираше по снимки. Точно той не я беше виждал. Чакай, че аз говоря тихо, случайно да не ни чуят, нали? Те са наблизо. И той гледаше всичките тези снимки, когато видя снимката на Катя и той и сестра му, с която бяха заедно, просто бяха, е така, а! Като че ли се едно, това е момичето. И си спомням тогава сестра му гледаше снимката и казваше, уха, от Украина на 25. И тя много я хареса и той много я хареса. Много. След което вече дойдоха следващите етапи, в които те се видяха наживо. Нали? Бяха първите срещи с фермерите на Славко, като че ли му трепна сърцето още от първата му, нали, жива среща с нея. И през цялото време, обаче, той я измъчваше много, защото той проявяваше интерес голям и към другите момичета. Аз не знам дали той наистина е имал толкова голям интерес или се е опитвал да провери нейните чувства, но това тя ще го каже малко по-късно. Ами да, така, ще разберем малко по-късно. Ще видим. Само да кажем, че те в момента са в гримьорната, но нищо не чуват от това, което се случва при нас. Не знам дали се вълнуват, как се чувстват. Силвето в момента ги... Да, ето. Там ето, виждаме ги. Да видим. Не я гримират сега. Да, там е Яни репортера ни, тя... Като че ли ти по-я познаваш, изглежда спокойно, но тя не знае какво въобще предстои, така че тя си може би е развълнувана до толкова, доколкото ще се показва в ефир нормално. Да, със сигурност. Славко не виждам. А, Славко... да. А ето го показва се там. Въгъла. Виж как е скръстил ръце нервно. Да, той като че ли е по-притеснен. Само... Какво каза тя по принцип? Знаеш ли какво исках да ти кажа? Да, тя по принцип е много притеснителна, защото когато имаше момент на гонения в фермер търси жена, трябваше той да избира кое от момичетата да си тръгне, тя цялата почервеняваше и много се притесняваше и трепереше. И Боже. По принцип е такава доста емоционална и много се вълнува. Така че ще видим днес. Бе, и той нещо мачка пръсти, ръце, глежда се. Аз също много се вълнувах, нали, по времето на предаването и сега. И изобщо цялото това нещо е една голяма емоция, защото знам, че между тях двамата има истинска любов. Виждам, това ни взе прословутата шапката, да. Която днес ще играе съществена роля в предаването ни. Няма да издавам повече за сега. Да, замислили сме страхотен план, но нека първо, ако искаш зрителите
се да видят как те двамата си живеят в хубава семейна селска идилия в село Липен. И след това... И аз искам да видя. Да, и ти също, защото бяхме им на гости и заснехме техният живот там. Здравейте! Тъкмо пристигам в китното градче Вършец, където Славко и Катя живеят вече около месец. Къщата е на около 30 км от фермата в монтанското село Липен, така че двамата често пътуват до там. По това време на годината обаче няма много нужда от земеделска работа и затова аз така имам хубав повод да им погостувам, да разкажат за живота им, какво се случва около тях. Направо нямам търпение да ги видя. Чувам, че някой идва отвътре. Ето. Добър ден! Добро, здравей, ден. Славко! Здравей! Много се радвам да те видя. Много! Я също. Чакай да те прегърна. Чува се хубава глъчка отвътре, топлина. Да. Нямам търпение да вляза да ви видя как сте. Кате, здравей! Здравей, че не хвай изненада. Здравей! Мерси! О, колко е топличко и хубаво. Здравейте, семейство! Ето я и любимата мама. Дошла. Това е вашият общ дом. И Катето тук се премести около месец време, откакто си дойде за постоянно от София. И си живеем тук на Вършец. И занапред си оставаме тук. Мен тук много ми харесва и най-вече съм до Слави. Еми, нямам търпение да ми покажете как сте обособили жилището си. Добре, заповядайте. Ето тук. Супер, разказвай ми направо. О, имате си и кученце. Да. Ох, че е хубаво. Това ви е кухничка. Да, като лятна кухня. Тук сутрин катенцето ми прави, както сега е направила, палачинки, кафенце, чайче. Супер. Сега ще ви покажем и вторият етаж. Добре. Тук всяка сутрин малко преди да закусваме, след закуска вече зависи, малко тренирам, да поддържам форма, че ще дойде и пролет. И той ми обеща още и пътека. Така ти е рождения ден? Е, той е в септември, но то не е само за рождение, не се подарява. Така че... Може, да, 8 март. 14 февруари е най-скоро. Така че на 14 ще се надяваме за бягаща пътека. Къде влизаме сега? Сега влизаме в дневната. Ох, че уютно! Да. Всеки ден, сутрин до вечера, даже и през нощта поддържам печката с дърва, за да е топло на катенцето. Катенцето е доволно, нали? Много. Добре. И ето тук зад вас. Самия стаята, в която Катя обикновено се гримира, се подготвя преди излизане. Добре, нека да влезем. Ако може, разбира се, ако ни допуснете. Това е вашата спалня, предполагам. Не, тук е така, само аз да се оправям, да. За да не преча на Слави, докато се гледа някакво... Матч, футбол, да. Каквото иде. Да не му преча с гримовитичане на там насам. Така да. Моето въгълче. Добре. А иначе спалнята ми. Това е гардероба, който побира твоите 10 куфара, така ли? Или не? Още не съм ги сложила, но по принцип Жулията ми каза, че тук вече може да се настанявам. Така че повечето неща още ми са налипено, някой част вече тук. Да. Сега още сме в процес на работа. Когато влезе за първи път тук, как се усети? Усети ли го като твое място или имаше период на напасване? Още когато дойдохме момичетата за първи път да гледаме тук, нали, на Слави всичко, влезнах тук и се почувствах като ви, че съм била тук. Катато като влезе, каза ли, тая картина не ми хареса тук, искам да я преместим. Тези завивки трябва да ги сменим. Имаше ли нещо такова? Имаше някакви неща. Каквото му каза Слави, каза, добре, ще го видим, да, окей. И аз така, Разбран мъж. Да. Сега ще потърсим доказателството, че Катато вече
е официално от Вършец и има адрес във Вършец. Аз, тъй като искам вече да съм със Слави, да, и трябва да имам настоящ адрес. Mm-hmm. Слави ми подсигури адреса и това вече официално пише, че съм вършетик. Благодаря. Често ли ходите при родителите ви? Често ли се виждате? Ми да. Не може да предим на колко време, но често се виждам или те идват тук на гости, както днес. В момента, в който по стечение на обстоятелствата тя застана до брат ми, аз цялата настръхнах и просто видях, че те са двете половинки на едно цяло. Това е нещо, което не мога да го обясна. Знаех, че тя ще остане и просто го предчувствах, че те са родени за един за друг. Това е, и аз си казвам, ти не си ми снахичка, ти си моята сестричка. Много хубаво, че така я приемам. Така я приемам и умирам за нея. От нея има на какво да се научи. Тя е много над мен като човек, като характер. Тя е родена да бъде майка, защото я гледам как се държи с моя син. Да. И в това отношение много имам какво да се учи от нея. Тя е спокойна, тя е разумна, тя винаги ще ти влезе в положение. Никога лошо няма да каже или да се оплача. Просто някакъв извънземен човек. Най-голямото щастие за едни родители да видят децата си щастливи. То се вижда. Славко си избрал най-добрата. Славко, къде на шега, къде на истина се записа в шоуто и ето, че срещна своята половинка. Аз съм изключително щастлив за това нещо. И им желая така от все сърце да заедно да превъзмогнат всички трудности и незгоди в живота. Да посрещат всичко с любов, за да преодолеят всички трудности. Добре, а ние ще ви чакаме и в студиото на кафе да ни разказвате още много интересни неща от живота ви тук и отношенията ви. Боже, те са прекрасни, бе, всичко изглежда уникално наистина прекрасно. Уникално е и на живо изглежда така. Направо си кажеш, това не може да е реално. Някой от двамата играе. Просто толкова е красиво, разбираш ли? Много се радвам, че аз исках да ти кажа, когато Славко направи своя избор в финалните епизоди на Фермер търси жена, се разплагах, камерите не са го заснели, но наистина беше много, много емоционално, защото то беше голямо напрежение, тъй като той подходи първо към Цвети, тръгна на нея да й дава и аз си казвам, прословутата шапка. Точно така, да. И тя тогава, като ти беше цялата почервеняла. Беше цялата почервеняла, трепереше и се тресеше буквално. А това според мен няма как да се изиграе. Така, ама че, и семейството истина на Славко, аз ги поздравявам, прекрасни, да, хора, как се е приели, как личи, че я обичат. Личи си наистина и сестрата на Славко, и майка му, нищо, че тя не искаше да застане пред камерите, просто жената много се притеснява. И когато свалихме камерата, почна да плаче и да казва, аз съм толкова щастлива, защото моят син от толкова време си търси подходяща жена и сега най-накрая има. И бащата, мисля, че това е най-подходящия избор, който Славко успя да направи. Като казваш колко се е развълнувала Катя, как е почервеняла, аз, да, не знам днес какво ще се случва, защото само да кажем, че те продължават да са в гримьорната, гримьорката ни Силвето ги задържа, да, гримира ги. Там има една камера, която обаче без оператор, не свети никакви индикации, че работи. Благодарение на нея ние виждаме това, което се случва в момента. А всъщност най-вълнуващото нещо, на което ще станем свидетели всички заедно с вас днес и целият ни екип се вълнува ужасно много, е, че сме в една конспирация с Славко, да, който днес наживо в ефир ще предложи брак на Катя. Уникално! Ама наистина, много се вълнувам. Много. Като гледам какви са нещата, леко се успокоявам, защото си мисля, че тя ще каже да. Въпреки, че такава много смело решение, такава инициатива да подемеш в ефир, да направиш наживо. Чакай, само извинявай, виж, Славко нещо ми изглежда доста притеснен, защото такъв нещо ръкомаха. Ами притеснена е сигурно. Да. Колкото и да си познава момичето и да вярва, че ще му каже да, да, това ще се случи на живо. Не може пък чак да си 100% сигурен. Така, за момента всичко върви по план в конспирацията ни. Телефоните им са, даже бяха на масата. Ето ги, телефоните им са тук. Взехме ги от самото начало. Крум ги взе под предлог, че ще смущават камерите. Да. В студио не се влиза с телефони, не могат да останат до тях. Така, всичко до шапката момента е като че ли тук, която ще участва също в изненадата. Да, шапката ще е тук, за да не
вкусно за нея също. А телефоните са тук само за да кажем защо. Защото през това време, докато гледат зрители, приятели техни, сестрата Алина на Катя е в България, живее във Варна, могат да решат да звъннат, да я предупредят. Те също не знаят или какво се случва. Да. Знаеш ли, ще ти продължат брак? Това винаги казвам, че сме такива, че сме способни да развалим всяка изненада, за съжаление. Ние сме се подсигурили това да не се случи. Всъщност, Катя знае, че е нормално гостуване след Фермер търси жена. Е един положителен на развой на участието им в шоуто. Имат връзка. Знае, че идват, за да си разкажат историята. Какво се случва? Как точно живеят така сега всичко? Тя няколко пъти ме подпита, между другото, като бях в Липен. Добре, само ние ли ще бъдем сега? Ще дойдат ли другите? Беше притеснена, защото така малко се чудеше какво става сега, какво ще има на това гостуване. Така че има въпросителни в главата й. Ако искаш да преминаваме към плана напред... Напред е да само кажи какво, защото трябва да видим реклама, но ти кажи какво предстои да направим. Там сме махнали в гримьорното, обикновено има телевизор. Аз май казах, че сме го извадили, за да не се вижда нищо, да не... За да не го пусна случайно. Да. Сега само Славко ще дойде при нас. Аз ще вляза в гримьорната, за да му кажа, че е време да направим проби за микрофоните и така нататък. И ще го отмъкнем, за да дойдем да си поговорим с него тук, да ни разкаже някои подробности около предложението, около това как е замислил нещата. Ще погледнем, примерно, пръстена, да видим той как изглежда. Точно така, ние имаме да свършим с него работа. Този пръстен трябва да е сложен на определено място. Да. Трябва да е скрит. Трябва да изрепетираме как ще се случат нещата. Абсолютно. Да нямаме никакъв провал преди пръстена и самото предложение. Имаме една друга конспирация. За целта тук има поканени още хора, които също са в конспирацията, които ще се включат. Изобщо... една много приятна изненада за Катя. Студиото е пълно с капани. Да, студиото е много хубави неща. Много. Сме замислили веднага след рекламата. Продължаваме. Ти ще влезеш в гримьорната, за да изведеш Славко под предлог, че трябва да му се пробват микрофоните, да. Но това ще се случи след рекламата. Стой сега тук. Предстои в студиото ни да се случи нещо истински вълнуващо, което чакаме всички с нетърпение. Така на живо предложение за брак. Това чудесно момче е. И Славко, това прекрасно момиче. И това прекрасно момиче е Екатерина. Славко е в конспирация с нас. Инициативата е негова. Той ни помоли просто да му съдействаме. Ние веднага, разбира се, реагирахме и с готовност се включваме. Обичаме всякакви такива изненади да правим. Да, Катерина изобщо не знае какво предстои. Да. В момента са в гримьорната. Нито чуват, нито виждат в студиото ни. Смятат, че си върви тема в предаването. Абсолютно. Здравна и... След малко ще дойде техния ред, в който ще разкажат как се чувстват след участието си в Фермер търси жена, как върви любовта им, всичко наред ли. Абсолютно. А всъщност ще се случи чудо. Най-хубавото нещо най-хубавото, в живота на почти всички най-най-най. Хора. Надяваме се да е хубаво и за двамата, да не се окаже, че Катето, която изглежда много влюбена в Славко, не ни изненада с отговор не. Не знаеш да кажа не. Не си го сега представям. Продължаваме по план. Нека припомним пак какво ще направиш. И... Славко е доста притеснен в момента. Държи си шапката нервно. Аз сега ще вляза в гримьорната, за да им кажа, че е време да направим проба за микрофоните и да видим дали всичко е наред с звука. Ще го отмъкна тайничко от Катето и Славко ще дойде тук при нас, за да си поговорим за това как той е подготвил своят план. Ще разгледаме пръстена и изобщо ще си поговорим за техния живот. Нормално, както ти можеш, едно си извън ефир. Какво става? Добре ли е? Притеснени ли сте? Нали? Абе, много ми е притеснено, често си казвам. Да не разберат нещо, че в момента тази камера там. Айде, добре, айде отивам тогава. Зими Жорката с микрофоните. Жорка? Жорка, айде с мен. Ти си... С конспирацията. Спазваме ли конспирацията? Спазваме конспирацията. Добре. Нека сега да не говорим, за да не ни чуят от тук, че сме... Така, всички са под пара. Дайте да видим сега тихичко. Ай, сега ще влязат. Какво ще се случи? Ехо! Какво правите, бе? Как сте? Славко, вие ли сте? Идваме да ви сложим микрофоните и да направим проба в студиото. Кате, ти докъде си? Още малко време. Още не си готова ли? Еми малко по-бързичко може би трябва, за да може да направим проба с микрофона, нищо. Само на Славко. Да, само Славко ще го вземе, с него ще направим пробата. Славко, много... Много фермерски изглеждаш с тази шапка. Я да я видя, чакай. Елате да ви взема студиото, за да направим една проба на звука. Чакай само, Чичо Жоро, преди да излезем от студиото, искам да му разгледам. Я, гледай колко година. Като истински фермер, нали? Катенце, как се чувстваш? Притеснена ли си? Не. Не?
Ама така лекичко ми го казваш, не. Като по принцип, аз знам, че в предаването, винаги когато ти предстои нещо, снимки, много се притесняваш. Не? Тогава на финала се пак имах съпернички, ги бях по-така. Сега вече нямаш съпернички. От какво да се притеснявам? Харесва ли ти Славко с шапката? Но тази шапка не искам да я виждам. Защо? Толкова беше хубава тази шапка. Шапка тогава Диди трепери в тялата. Спомням си много добре. А грима, какво ще кажеш? Доволна ли си от Силвето как те прави? Мисля, че много красиво изглеждаш. Да. Добре, айде, оставяме те, за да не ви пречиме на грима. Много си красива. Славко изглежда супер с шапката. Отиваме да направим пробата. Ще вземем даже и твоята брошка, за да... защото ти не можеш да дойдеш, за да пробваме. Да, и така, разбирате... има време. Спокойно. Както разбирате, имаме две шапки. Едната, която е на главата на Славко, другата абсолютно същата. Катето каза, не искам да я виждам тая шапка. Тогава така треперех, така се вълнувах. Сега сигурно още по-няма да иска да я вижда. Но... ето го. Ей, хубавият кавалер. Смелчаго, здравей, добре дошъл. Много ми е приятно. Ей, радвам се, че си при нас. Същата е шапката, нали? След малко ще разглеждаме. Абсолютно същата. Как си, добре ли си, ела тук при нас? Добре ли си, наред ли е всичко? Да, малко съм притеснен. Как не си притеснен? Че си притеснен. То аз съм притеснена, не малко. Как се реши на това нещо? Аз се радвам, че съдействаме и че заедно с теб ще направим тая прекрасна инициатива. Но как се решава човек да предложи на живо брак? По принцип трудничко, след като още, нали, беше ми трудно преди да я видя защо за човек и как е. Много е готина. Много е сладка, ние всички много е харесваме. Просто като е човек, който бързо се вижда каква е, че е добро момиче, културно. И аз си казах, това е моето момиче, както още видях по време на снимките. Да. Направили си някакви проверки? Мъжете обикновено знам, че имат такива. В един филм бях гледала, мъжа проверяваше в старите коли, които се заключваха така. Той и отваря на нея вратата и трябва да си отключи неговата. И чакаше да види дали тя ще му отвори вратата отвътре. Нещо такова беше. Ти имаш ли си някакви твои фермерски проверки? Ти кажа не. Откровено казвам не. Веднага пролича, че тя е твоето момиче. Добре, защо избра при нас да се случат нещата? Значи, това се случи една сутрин, когато се събудих. Митя още не беше отворил очички и прошепна, знаеш ли какво, Слави? Аз вика събнувах, че сме при гала на кафе и значи точно тогава вика да ми предлажа брак. И ти какво каза? Аз нищо. Абсолютно нищо. Замълчах си. Но веднага си това да не ме интересува. Но моментално си казах, това така искам да бъде. Иначе предварително бих взял решение, но още не знаех по какъв начин да бъде. Но много е хубаво това. Наистина се вълнуваме, целият ни екип. Чакаме с нетърпение да се случи. Голяма смелост е това, въпреки че ти си сигурен в момичето си. Най-вероятно ще, да, ще чуеш. Да, ама толкова е хубаво да се чуеш. Ще е запаметено, ще е видяно от толкова много хора. След като ти казва това нещо, ти си го отбелязваш, да, така ще се случи, но най-гадното е, че още не говориш за брак, никакви предложения, избягваш теми за пръстени, да. Всичко, което не я вълнува. Да, но ние си говорихме за темата сватба, че ще има след време, защото това сме го решили. Говорихме на няколко пъти. Да. Но когато дори малко само се заговори за пръстени, за предложения, ти отхвърляш. Аз се отминавам на друга тема, все едно не ме интересува. Виждам с нея малко разочарование, така че е гадно. Направо ми е мъчно. Но викам, нека да изтърпи още малко. За вълнуващия момент. Момента ще е много вълнуващ. Със сигурност. Днес всъщност имаме много романтични изненади, които сме ви приготвили. Тук студиото е пълно с капани, както казахме с Гала преди малко. Така че добре ще я подготвим за най-голямата изненада, годежния пръстен. Искам, много ми е любопитно да те попитам как го избра пръстена. Някой помогна ли ти в избора? Първата ни изненада всъщност е мястото, на което ще се случи това предложение. Айде да отидем за пръстена, след малко ще говорим, да идеме да видиш мястото, защото аз от Диди разбрах, че обичате пикниците. Да. Това особено не е винаги впечатляло природа. Трябва малко да подредим Мишони, къде ми остави. Да, Диди, давай възглавничките. Трябва малко да си подредим за пикник. Виж какво сме избрали. Дано да й харесат нещата. Така. Така че сега давай съдействай, ще подреждаме маса как се прави. Това е, ето така, май се изваждат. Това са любими неща на Катето, доколкото знаем, Славко. Любимите и плодове. Аз знам, че... Абе, може би има и други любими, Диди, дръж. И други любими плодове, но дай да подредим малко. Помогна.
Ма и аз обичам пикници. Гледай сега, това е малко, може и да не ти хареса място, но това не е единственото кътче в природа. На един фермер, който е виждал прекрасни места в природата. А Вършец колко е красиво и въобще там този район много го много хареса. Е хубаво. Вие сте ходили? Ходила съм, разбира се, как може да попиташ такова нещо. Да не говорим, че едно време си беше много хай соц почивки, така че съм ходила и с родителите ми. Въобще... Прекрасно място е, наистина има много хубави. Диди, давай, помагай ми, мила всъщност, моя. Славко, ти забелязваш, че това е много напомня на една местност там близо до твоето село. Да, където дедовското вие дърво, което тя да, много хареса. Много обичате да ходите. Сега, че я ми помогни това, как се вади, аз не мога нещо да ги извадя обаче. Чакай, промя една по една. Давай, да ми ги изчупим една по една. Изпадах от плодовете тук разни неща. Какво искаш? Дедовото дърво ми е интересно, я да чуя. Кажи ни защо избра... Това е едно дедовско дърво, което е вековно дърво. То е много голямо. Катато винаги се вълнуваше страшно много, когато отивахте там. Тя е чел за него в интернет, още когато ме беше избрала. Така ли? Да. Е, гледай колко готино момиче. Тя си ни подготвила, милата. Харесала го, оттук натам е проучила някакви неща, разбрала някакви неща за него. Това означава, че като те е видяла още на визитките си е казала, това момче трябва да го впечатля. Може би. Щом като е проучвала толкова много неща. А мен ми правеше впечатление, де да знам на теб дали това ти е направило впечатление, но по време на участието и през цялото време ми правеше впечатление като по-различно момиче някак си. По-нетипичното младо момиче. Да. Може би това, че не е българка. С Диди сме си говорили, че сигурно, сигурно това е причината. Не знам. Според мен оттам идват нещата. Аз това го усетих още при четенето на писмата. Мисля, не, не е голям комплимент, за съжаление, за българските момичета, но тя се държеше много финно, много някак си различно. Точно сега ми изниква в главата по времето на танците, когато имаше един обяд или какво беше някакво събиране там. Всички момичета танцуваха около тебе и се опитваха да те свалят общо заето, нали, с предизвикателни танци. Катато през цялото време стоеше отстрани и се възмущаваше. Казваше, моля ви се, какви са тия танци, аз не мога така да се държа. Така е, наистина. Ми сигурно, чакай, че всеки... Това ти направи добро впечатление, най-вероятно. А, да, и тирбушона сме го извадили тук. Само, че не сме извадили вино. Защото... Леко бяло вино е така. После с нея, ако трябва, ще доподредим нещо. Да. Въпреки, че искаме всичко да е приготвено, тя ще бъде... Тя ще специалното бъде действие, няма да я караме да слугува тук. Абсолютно. Сега. И без това достатъчно се грижи за Славко, прави му закуски, обяди, готви. Да. Сега, понеже, знаеш, мислихме заедно как, какво, що да е най-хубаво. Тук сме скрили изпълнители, защото разбрахме, че обича хубава музика. Пейо, къде си? Пейо трябва да е тук някъде заедно с Камино Бен. Да. Здравейте, мили мой! Привет! Видя ли какво хубаво? Здравейте всички! Видяхте ли какво хубаво нещо ще се случи сега? Ела да видиш къде си го скрили, Пейо. Най-скучното, ето погледнете го, Пейо, може запушите сега, застанете малко отстрани. Да ни виждат всички. Само да кажем, че Пейо е правил най-скучното предложение за брак, което може да си представи човек. Трябва да го кажа. Трябва да го кажа, миличък. Знаеш как е предложил на жена си? Как? Обадил и се по телефона от чужбина и казал, защо не вземе се оженим? Не бе, тя ми се обади. Ама не се тая. Не, тя ми се обади, каза, пич, бременна съм. Я викам, изтягай се за сватба. И съм няколко месеца, така се получава. Така, сега обаче си готов. Чакай, по-мъжки малко. Брат, сигурен ли си в кво ще се забъркаш точно? Сега ли трябва да подаваш тия въпроси? Те ще му острижат 0 номера, ако успея да те разкандардисам. Не, няма да успееш. Няма да успееш. Няма да успееш, никакъв случай. Браво, Славко! Аз не напразно как ще много харесам. Я ми представи хората, които днес ще ни... Дани, Бранко с китарата, Влади на пиано. Боже, кажете ми, че сте по-романтични хора и сте правили по-романтични изненади. Въпреки че аз знам, че само така се е случило, ти си романтична душа. Да, аз съм най-нежната душа. С хубавите новини, така че... Да, ще има. Каква музика обича, Катя? Тя обича българска музика, романтична. Чудесно! Нещо трябва да измислите такова, значи. Българска, романтична. Ще направите ли нещо такова? Ще направим. Ние Рамштайн бяхме подготвили, ама... Българска, романтична. Рамштайн, ако чуем, не! Чуем как... Не. Веднага се срещам за няколко песни и мислях да ви ги изсвирим няколкото песни. Ще издадеш ли малко, да видим дали ще... На него ли? Еми, да. Какво да му издам? Какво ще кажеш за голямата Силвия Кацарова и още и големия Васил Найденов? Кое? В един дует. Огън от любов? Е, огън от любов. Много хубаво, много.
много. Нека другите да са ти изненада и на тебе. Добре. Но са пак от най-хубавите български любовни песни. Да, запеем, ако искаш двамата огън от любов. Не. Айде, няма сега. Айде, да. Предпочитам ти да танцуваш. Аз мога да го откажа. Ами аз ще танцувам. Тя танцува, доколкото знам, великолепно, нали? Да, аз това между другото искам да кажа. Ти подготвил ли си се нещо по този повод? Нещо по-разчупено, в смисъл. Да не е просто едно седене и хватане. Не, мисля, само малко по-така, нали, романтично, лекичко, без много да има чупки. Е, стигаме. Колкото може сега. Добре, не моля, ние ще се включим тогава с едно танго, да му гледаме Сира. А, не, не, не. Не искам нищо да го притеснява, искам да се чувства комфортно, да му е хубаво. Не стига, че това е. Той що ме събрал смелост да стигне до тук, какво да се притеснява? Виж го какъв усмихна. Много е готин. Ама и момичето му е много готино. Видяхте ли е в видеата, които пускахме? Видяхме я, ако не беше побързал, щехме да си я вземем и ние. А да покажем ли къде са инструментите? Тя сигурно ще покажем, след малко ще дойде вашия ред. Идва я сам, тя сигурно се чуи къде е Славко, какви са те проби, какво толкова пробват. Тя, не знам, като види тук някакви неща завити в студиото, Славко, може и да само да не падне това, че... Не, тя няма се. Тук няма са... да се усети. Няма ли? Не, не, в никакъв случай. Тя не знае как изглежда студиото ни, но ще падне това, ако го дръпна повече, но така. Ето, тук имаме едно скрито. А, чакай. Диди, помогни ми, моля те, да. Помагам ти веднага. Нищо, Мишони ще го доуправи. Чакай да го закрием. Фото и да сме направили, не сме го направили по най-добрия начин. Добре, значи така, танц, всичко както трябва. Стигнахме до историята с шапката. Точно така. Да. Славко. Великата шапка. Дай да разкажем сега за тази шапка. Да, след това ще отидем при дубликата. При дубликата, точно така. Ние сме взели една такава шапка, за да може да изглежда цялата история, че тук няма нищо. Ама не, ти я държеш. Аз доколкото видях, докато не е гримирака, ти си я държеш и си размяташ. Да, държеш и свободно. Да, даже така вчера в колата си стоеше. Виждаше, че... И е спокоен, че този път вътре няма нищо. Тя каза, ох, тази шапка тогава толкова ме развълнува и сега отново с шапката ще е историята. Какво да направим сега? Това пък е много хубаво и характерно за тях. Розичката, ти оставаш тук, няма да се прибираш за София. Този път ще е нещо друго. Айде да отидем сега към онази шапка, да видим как сме направили неща. Как ще стане смяната на шапките. Тя обаче е абсолютно същата, наистина. Аз мислих, че има поне малко разлика. Абсолютно, я покажи. Да. Така. Абсолютно. Дай сега, заставай тук, за да покажем. Тази шапка ще я приберем сега. Така. Тази, показваме каква е подготовка. Това го махаме сега. И тук имаме всякакви инструменти, с които ще работим. Той си справил доста, ти си залепил сърцето, всъщност виждаме ли, в което е пръстена, с който ще предложиш брак. Нали така? Да. Добре ли е залепено? Да, да. Доста добре, защото приготвихме лепила безопасни. Да. Викаме сега това, ако вземе да падне, докато... Обаче, като гледам, това е двойно лепящо тиксо. Пробували ли да танцуваш нея, да я тръскаш, да я мърдаш? Не, така го държах няколко дена на надолу. Тръсках я малко и не. Плюс това, самата кутийка не се отваря лесно и няма как не може сама да се отвори. Нали? Добре, айде сега обаче да отвориш за нас. Да. Много искаме да го видим, да. Не може, трябва. И да ни разкажеш. Как мислиш, кажи. Понеже поначало мислих да е отворена, обаче това изобщо не може да ми се крепи на главата. И казах, ще бъде затворено. Викам, но как? Викам пред нея да го отворя малко, може би няма да изглежда добре. И затова си казах, ето така, като е сложен, малко по-прилича. И още с свалянето, да го видя направо отворено. Колко умело го направи, обаче цък веднага го отвори. Магиоси, къде е пръстена? Ти репетирал ли си го това? Ох, чакай, че видя, че има вътре пръстен, викам Боже. Да, той къде? Той е пръстена. Той за всеки случай го е взел, ние да не си го свим. Трябва да ти кажа, че аз не виждам нищо лошо в това да я свалиш и да го отвориш. Както ти е по-удобно, но готино си го измислил като магиосник, ама нищо. Тя е без това първо ще е сигурно толкова ушашкано, че спокойно може да си го отвориш. Дай да видим пръстена. Много интересно. Как е избрал точно размер? И на мен ми е интересно как е избрал. Не само размер, още как го е избрал. Значи много разчитих за това на неето на майка ми. Майка ти да, ние заедно го взехме от Враца един, след като аз прибрах от София. Кога го взехте? Отдавна ли беше или? Повече, може би, от 2 месеца. А, ти отдавна си го взел? Да. Абе, Славко, колко е решителен този човек? Аз не съм срещала такъв човек. Нищо не е казал през цялото това време. Чакай да пий на вода, защото... Аз си спомням, че даже и на Коледа вие ми пратите съобщение за честита Коледа и всичко той си трае, мълчи си за цялото това нещо. Добре, майка ти какво? Въобще те останах с впечатлението, че много я харесват. Но когато й каза, че искаш и да се ожениш, знае как реагира? Тя много се зарадва, както баща ми и сестра ми.
Те това го очакваха, защото и те наистина видяха в нея човекът, който е... Всички са харесали много. Да няма как да не я хареса човек. Аз се харесах, дето само я гледам на екран. Да. Много е готи. И какво отидохте с майка ти и го избрахте? Да, отидохме и тя каза и според мен, а тя го е мислила и това. Да. Преди това вика и според мен, слой това ще е. И горе-долу на понейното пръстче прецени, че... А тя е гледала пръстите или как? Тя е гледала пръстите, но пак тя каза горе-долу отгоре, както на нея малко отпред на малкия. А той е с камък ли, Славко? С камъче, да. Е, златен. Много сладко. Да, златен. Катата обича злато, значи, знаем. Да, обича. Подпитвал ли си я? Попитвал съм, но те пак са и с майка ми се говори на тази тема за бижута. Да, по-добре ти по... да не я поразпитваш толкова много. Аз много леко. Дайте сега да го прибираме. Добре. Дай, слагай го. Сигурни сме, че не трябва да го закрепим. Да, може и вие да проверите, но... Достатъчно. Мисля, че... Чакай, даже много хубаво. Много е красиво. Добре, до тук така. Розичка ще сложим ли? Какво ще направим? Розичка ще сложим. Розичката ти е запазена марка. Много хубаво беше това с розичката. Няма начин да минем без розички. Хубави розички тук. Еми, как да го направим? Кажи, какъв цвят обича? Има розова, има беличка, има... Аз мисля, добре, ето тази. Тази си хареса. Красива. А тази, която беше в предаването, с която ти предложи, с която ти я избра, беше розова или беше червена? Червена беше. Червена ли беше? Да. Аз спомням си, да. Свети хубаво избра тази, обаче гледам, че малко има на пъпчица леко, като увиснала на нея по-такава. Не знам. Ми, коя избра? Тази ли избра? Да, той си избра. Добре. Значи взимаме тази. Те в което притесняваш, не? Че пъпчицата малко е оклюмала, ама няма значение. Да. Да я махнем, че? Да. Да. Я да погледнем нещо я. Нещо случва ли се? Сама се чуди къде е той толкова време. Тя почти е готова, да. Силвата обаче бавно я гримира, бавно, за да... Сега сте си двамата... Натам не само и следваща работа. Говорят си. Ани? Примерно до София няма да стане. Те могат да идват при теб, не? Да. Иначе имаш много приятели, сигурно. Mm-hmm. Ми говори си спокойно с... Дай ми ножичката добре. Само. Да. Добре, да отрежем малко, защото виж, няма как да се събере. Да, или, трябва да. Малко, мисля. Кажи колко, така добре ли е? Как ти се струва? Така е добре. Ако искаш, мога още да отрежа. Просто не, кажи как мисля, ти... че така е добре. Само да видим как да я закрепим. Еми, ако искаш, имам още двойно лепящо, малко да я хванем, да, ама не знам дали после може да отлепиш. Ако искаш, можеш да я ловим малко в бялата хартия и тогава с двойно залепващото. Леко само тук долу. Е, няма като свалиш шапката, ще се вижда някаква хартия бяла, грозна. Няма да правим така. Как да го направим? Чакай сега. Още малко ще я. Ако с безопасна го я залепим някак си. Да я... Ето тук за това, или? Добре. Мислиш, че ще падне, чакай малко. Дей, дай малко двойно лепящо, бе, онази лепенка. Ако малко е, ай тук е... Проблема е, че той като я свали и трябва бързо да я подаде, как ще го отлепи? Това не е двойно лепящо. Кое? Това е, мисля? Ето, това не е ли? А, това е, да. Само, че може би трябва да бъде обратно, защото е така се отваря. Добре. А ти искаш да извадиш и розичката ли, кажи ми, или просто искаш да има и розичката? Искам да има и розички, после ще ти подаря. Добре, ако искаш да го отрежем двойно. Я виж, пак според теб, така ако е срещу теб, така или обратно, както я сложи ти? Не, така е хубаво, защото така ще види. А, не, то няма пък да се види розичката, да ти кажа. Ма ти ще наклониш шапката надолу и ще се види. Тогава ще отрежем много по-късичка дръжчица, за да може ето така да е. Искаш ли? Да, става. Добре, дай да видим още малко, Диди. Така. Боже, какви сме... Ето така мисля, че ще е симпатично. Да. А тук не можем ли на самото това двойно лепящо? Ето вече е изсъхнало. Изсъхнало ли е? Да, ние го пиполихме всички. Ми да сложим малко от това. Я, да ви. Не бе, ето виж, да не би пък... А не знам, докато танцувам и присваленето да не би да падне. Добре, дай ма маничко, за да не... Искам съвсем маничко да не почнеш пък да дърпаш и да се отскубне сега, да стане... да се изпоръска. Защо не е много силно тиксо? В случая важно не розичката, важно... друго нещо, но да. Въпреки това... Ето, готови сме. Добре, аз се притеснявам да не се... Затваря и това, притеснявам се да не се усети, защото все пак... Еми, то си има и танца, има и романтична музика. Добре, всичко е наред, измислил си какво ще й кажеш. Да.
Сигурен ли си? На момента ще бъда. Вярно ли, искам да те попитам, вярно ли, че не си и казал още, че я обичаш? Не. Добре, Славко, как можеш ти предлагаш брак да не си и казал, че обичаш? Искам да го кажа точно сега. А тя? Добре, защо тя не... Тя казвала ли ти е? Не, и дома това сме си го казвали. Ами това е мерене на егото, защото... Мъжка гордост, как да го кажа, да, но... мъжка гордост, всеки... Виж, то е нормално, те са от няколко... Красиво. Де факто, те са от няколко месеца заедно, те са от август месец до сега са заедно. Кое е нормално, бе, Дини? Тих, къде хора... живееш? На колко години си? Някои хора им трябва... Сегашното поколение е по-младо, виж, им трябва повече време, за да си кажат понякога обичам те. Не пропускай нито... След като и го кажеш днес, не пропускай нито един миг да и го кажеш. Да. Нито един миг. Събужда я с обичам те, приспива я с обичам те. Жените, на жените любовта минава много и през ушите, така че най-вече. Не пропускай. Добре, заминавайте. Сега, чакай малко. Какво правим сега? Отивате в гримьорната, ти казваш, Крум също ще се включи в конспирацията, че остава малко време, в реклами сме в момента. Да. Трябва да идвате, за да точно се така случи гостуването им. За да продължим напред. С да гостуването. Добре, okay, сега ли го правиме това? Еми, сега готови сме за среща ни, да? Готови слагай шапката. Слагай шапката, Славко. Да. Само аз да ще не реши нещо, ти я махнеш, ти оправя. А, не, нещо, да, но да, няма да... Как е да, кажи, че сега сме... Ами, сега си оправя посадка. Покажете на камера, Славко, да се погледне мисля, на камерата. Аз мисля, че... Да, малко по-високо спи, но тя мисля, че няма... Ето така, ако я забележи, да. Мисля, че не. Ако е така малко надолу. Тя ще е сега притеснена от това. Тръгваме, излизаме, влизаме, идвам. Ето тя с мъшата нещо си оправя косата в момента. Ма как ще оправя косата? Трябва да ходим да я взимаме. Ами сега ще вляза и ще кажа, че няма никакво време. Айде, добре, нека да й дадем... Искате ли да пуснем една реклама сега? Да й дадем сега. Тя ще получи предложение за брак. Трябва да се чувства комфортно, да се харесва. Не трябва да прекъсваме по времето на това, да. Нищо. Добре, айде една реклама, докато си обърне, си направи косата. След това отивате с Диди. Крумчо казва, в реклами сме, ма по-бързо, остават 20 секунди, така че идвайте или там каквото каже. Един нормален ден предстои. Крумче, изрепетира ли си репликите? Да съм спокойна, защото се вълнувам за всички днес. Добре, готови сме. Давайте рекламата.